Вече записваме с Holyland Lark M2, без включена активна шумоизолация, незапалена кола, включен климатик, вдигнати прозорци. Записваме при същите условия с включена активна шумоизолация. Тестваме микрофона при условия на вятър без включена активна шумоизолация. Тестваме микрофона в условия на вятър с включена активна шумоизолация, но без ветробран. Тестваме микрофона в условия на вятър с включена активна шумоизолация и сложен ветробран. Правим един последен тест на открито. Няма странични шумове. Използваме активната шумоизолация на микрофона. А ето и тест на микрофона при същите условия, но без активна шумоизолация.